Най-вероятната комбинация е Радев плюс ППДБ, които ще имат като мандати, както виждате от тази сметка, 125. Тоест това е обикновеното парламентарно мнозинство. И по този начин статуквото се изолира. Казвате, не чух? Борисов и Пеевски. Да, когато изолира се, те си стават опозиция. Опозицията в една демократична държава е също толкова важна, колкото управляващи. Вариант всички срещу Радев? Не ми се струва разумно. Това и няма и да стане. Така че най-вероятно, вероятно бъдещия министър-председател ще се казва Радев, нищо страшно няма. Както царя дойде. Така дойде самия Борисов в 2009 година. Сега виждаме нов спасител. Само за този спасител искам да кажа, че аз продължавам да не разбирам каква беше тази абдикация от висшия държавен пост. Няма такъв случай в Европа. Просто проверете да видите, че президент, избиран от народа, в историята на Европейския съюз и на Европа изобщо няма.